Здравейте на всички! Днес ще ви покажа какво си имам в моята чантичка. Розова чантичка. Сега ще отворим сипъл и ще видим какво си имаме тук. Днес ще ви покажа. Имам си напитка Лава Беар. Така, ще сложим тук. Така. Имам си бомбончета, където си ги направих сама. С стиксо отлепих от всякаква страна, от всяка страна и залепих бомбоните на тиксото и го направих. Сега ще ви покажа. Имам си и моя личен дневник. Вижте колко е пухкав и мек. Идва нещо друго. Става дума за спането. Това е маска, като спим си ги слагаме на очите, за да стане по-тъмно и не знам. Това е. Да, сега ще ви покажа. Тук си имам дезодорант. Така. Тук имам някаква кутийка. Сигурно вътре е имало някаква топчица, там нещо малко. Ето е моята значка от училище. Имам лупа. Фигурка от Хари Потър, яйца. Имам още 3 тук. Това е пак Снейп, златния Хари Потър и лъвчето. Сега ще ви покажа тук. Пак си имам кутичица с вътре на нейлончета. Така, ето го моя парфюм. Така, мирише уникално. Това сега ще покажа тук. Това са трите най-известни гланца. Ето ги. Сега ще ви кажа. Това е с мирише на диня, на череша или вишна, а това на ягодка. И тук имам един гланц за устни. Мирише хубаво. Някаква позната миризма и някой друг път съм го помирисвала друг път, преди да ми го дадат този гланц. Но не се сещам коя е миризмата. Тук имам купче на Рубик. И си имам коректор. Тук си имам дъвка. Някаква с ягодка, да? Тук имам фломастери. Розово, жълто и зелено. Имам очила. Така. Имам лилави и червени. Пишете кои ви харесват повече в коментарите. Тук си имам кученце. Ето го, много е сладко. Така, и нека видим какво имам. Това е най-сладкото нещо. Имам си сквиши кученце. Ето го, кафявичко. Като на пудел ми прилича. Нека видим какво имам още. Тук имам такова сквиши. Забравих как се казваше това. Пишете в коментарите как се казваше това, защото забравих как се казваше. Тук си имам топче.
А тук си имам катинав за личния ми дневник. И чао на всички!